изложба. Айде, в София е друго. Там е 45-2000. И затова много искам така, поне да ги запомните. Не? Това е Николай Треман, известната фотографска фамилия Треман, който 1984 година се спомня, дойде при мен и ми показа нещата. Има една камера, казва се Mamiya C330, 6x6, двуобективна, и беше заявил един цветен кодек. И това е едно замръзнало блато някъде покрай София, и това направи една серия. Сега, ако трябва да те оценяваме в контекста на това, което да заобикаля, нищо особено. Но тогава, за 1984 година, 40 години, цветна фотография в по-голям. Аз ги поръчах, те са 60 на 60, но тогава неговите майчи беха 80 на 80 и тая тонална история, тая разработка беха впечатляващи. След това я показа в рамките на един конкурс на Кодек в Арл и пише, че е бил награден. И тъй като имаше много неясноти, аз писах до библиотеката на Арл и те ми изпратиха каталога на изложбата и данните за него, за това, че наистина на тая дата, защото нали, България е така, той е участвал, той не е участвал. Нали? Това е съпруга на Ванеса Уиншип. Нарича са гранична линия. Той е кипърец, но отдавна е в Англия, съпруг е на Ванеса. Един много мащабен проект, има и книга за Турция. В Турция, вероятно повечето от вас са ходили, ама по чершиите, по главните улици. В Турция има едно огромно, мащабно, космическо ново строителство, което е извън градовете. Особено в Анкара. И там контрастите са невероятни. Не само в стила хуманния на кой проект ми изложила? На Рагюлер. Неговите контрасти на улици и хора. Той тук е фокусирал на тези контрасти. Ето вижте сега. Там е малко по-така елементарно обяснено. Някой направил една малка сладкарничка, кафе, чай, малиби и е служил на една тераса, там някакъв хълм и срещу него има някаква джамия, нали? И ти изгражда един пасторал, който не виждаш хора, но виждаш хуманност. А в същото време тук, като контрапункт, характерна силуетна туркиня в един квартал отчужден. И сега забележете, като говорим за... Защото аз пък изобщо не говоря за композиция. Вижте къде е фигурата. Виждате ли? На бялото. Не е тука, не е тука. Тя е върху бялото. И понеже го споменавам, ви обръщам внимание. Много сериозно, ако може да го запомните. Когато снимате и когато решите, че това ви е предмета, сюжета, този сюжет е по-широк, че това ви е обекта, който снимате. Спрете да го наблюдавате и веднага прехвърлете погледа си на бекграунда, на фона. Той ви решава кадър. А в каквато и снимка да направите добра на преден план, ако втория план, бекграунда, фона, емоционално и не е свързан и идейно с предния, няма фотография. Няма. Това са експерименти на една къде вещала Швейцария, портрети, експерименти. Една американка
единствената, която, след като я показахме изложбата, снимките ги нарязахме с ножица и претихме видеофилм на нарязаните копия, защото авторското право някой и за тези снимки исках разрешение. Много сполучлива тема. Хората от квартала ми. Той е дава. Миналата година видях една изложба. Тодор Ненов беше дал нещо там по документа, хората от улица, някакви такива. Но вижте как е снимам. В среда. Ако снимате хора от квартала, значи не говорим за портрети. Говорим за живота на хората. Неименуемо трябва да има среда. Къде хората живеят? Тоест трябва да снимате така нареченото една ръка разстояние. В фотографията аз съм определил 3. Едното е носа. Носа са автопортретите, най-често. Това ти е пространството. До носа ти. Себе си снимаш. Другото е това, което можеш да пипнеш. Което можеш да направиш. 5 крачки и да го докоснеш. Това е тази среда. И другата е това, което виждаш. 3 пространства. Тук нямам думи. Тя е фирмен фотограф на Хасълбранд. Дигиталния. Имаме щастието, че тя ни остави тези 2 неща. Тогава не ги показахме. Това е новия проект, който в момента в Щатите и в Мексико. Той е на темата на... Айде? Фрида Кало. Фрида Кало? Да. Фрида Кало. Фрида? Да, Фрида Кало. Това са части от различни нейни проекти. Всичко е с много осветление, с много статисти. Напоследък има много постове в Фейсбука за последната работа. Един проект прави танците. Времето на свинга. Един от големите български дизайнери, едва да ви помогне, преди 2-3 години Латвия и кани на лекция при вас, Ценова, Марията Ценова. Тя е създателя на първия главен редактор и дизайнер на списание Егоист. Това, което виждате, колеги, се нарича пастиш. Запомнете тая дума. Понякога студенти се дипломират. Имаше до сега имаше един случай, се спомня много добър. После някой друг ви каза нещо. Това е да правите фотографии, с които да повтаряте или други фотографии, или живопис. Т.е. да повтаряте. Например, решавате да направите Златко Бояджиев. Много трудно. Но представете си, че решите да направите 10 неща по негови картини. И вие ще ги правите, ако сте първи курс, до 4. Това са местата, черниците с изрязаните колони, това са църквите, това са моделите, дрехите, чергите, ама представете си какво ще стане, като го направите. Като тях ще ви като вау. Този пастиш, тя го направи в София с едно пространство с фотографии по един датски художник, който аз не мога да ви цитирам, но работа е внушителна. Тази изложба се казваше големи портрети. Тя е на Явор Попов, точно на моите години. Един от големите български рекламни фотографии. Само за сведение, това е Гаро Кешишан, като млад. Тази изложба имаше около 60 фотографии. Това е Станка Цонкова преди време. Това е Любов Жеков, един чудесен български фотограф. Пловдивски фотограф, който почина млад. И това е Йордан Йорданов Юрий, където е портрета на Тодор Колев. Много чувствителен. Питам го, Явор, чакай ли сега? За какво е тази ръка? Защото композиционно
Виждате ли ръката, че е малко по-така, даже по-така. Лично аз, ако не го питам, ще помисля, че е сбъркана. Той каза, ти не знаеш. Той дълги години е бил боксер. Професионален даже боксер. Аз реших, че искам да акцентирам на ръката му, на умрука и на мускула. Аз казах, добре, правилно. Което означава, че никога не бива да съдите за една фотография така първосигнално. Хората знаят, че учите фотография, някой може да въпита, абе, какво би казал за тая фотография? Всеки един от нас. Моята препоръка е да кажете, нека да помисля. Защото ако кажете хубава е или не е хубава, може да сбъркате с нека да помисля. Нали? Наистина може да помислите. Това как се нарича? Айде. Нарича се диптих. Защото са две. Идеята не е откривателска. През зимата и през лятото. Това е ривиерата във Франция. Зимата е така, лятото е така, но снимана с усещане, снимана с настроение, снимана и на филм, копирана е. А това е Сицилия, Палермо. Цялата гама на неговите фотографии е тази. И като казах гама, пак един съвет. Ако можете още от началото на вашата фотографска кариера, решете си тоналността и гамата още сега. Не ги смесвайте. Изпълнявайте задачи при този регион. Но основното при вас да остане. Милан Христев снима черно-бяло. Нали? Плътно, с разработка, но силно. Нали? Излиза една сила от неговите фотографии. Не само и от други. Ето, ако се обърнете, Иван Антонов, пловдивчанин, ето го. Вижте му нещата, те са всичките сиви. Всичките са в дясната половина на Ансел Адамс. И той така работи от началото, с което става разпознаване. Това е практически съвет. Рекламна работа. Поканих я от същия фестивал, на който намерих онзи грък. Името на фотографа е Даниел Леков, един добър пример на камера обскура. Той при нас завърши в 3 или 4 курс магистратура, беше бакалавър от надпис и беше на пътуване в Париж. Там занесе една камера обскура. Може да е била онези Холга, може да е била някоя Холга панорамна, но добра работа, защото веднъж носи характеристиката на камера обскура, на несъвършения обектив, след това е избрал такъв кадър от Париж, който съответства като че ли на времето, когато Дагер е... Тук да ви казвам ли на кой сте нещо? Да или не? Задължително. Защото не я знаете. Ами, който не е прочел, Соня Станкова с черно-бели фотографии. Тук веднага подчертавам нещо. Извора на фотографиите са мое предпочитание. Тоест, аз съм говорил с Станкова, казал съм, искам да покажа тези неща. Тя може да мисли, че нейните нови неща иска да ги покаже, но не сега ги показва в София, но аз реших, че за мене това ще върне времето и ателиерната фотография, която нямаше. И тъй като тук има една особеност, тя е следната. Соня, след като завърши Юлиус Фучик и разпределиха на работа в българска фотография,
в едно от най-хубавите студия в Пловдив, в центъра на Джумаята, фотограф, ателиерен на снимки за документи. Разбира се, и семейни, за спомен, но това са фотографии, които тя прави при заредена плака, снимаше се на плака, планфилм, преди моделите да са в състоянието и наредение за снимката, която им трябва. Паспорта или за спомен, нали? И тогава тя прави един кадър. Така, между другото, штрак, и им казва, айде сега и тогава продължава с това, за което те си плащат. Това е цялата й серия. Те са много добри копия. Тук ги разделихме с една голяма нейна награда и там имаше и някакви истории. Направиха един пленер 80-те години в София в Люлин. Един от новите квартали. Той и Милан има там много снимки, но ти скоро ги пусна. Не бе ги виждал. Милан има стотици. И Соня, това са някакви колажи, монтажи и не такива социално пронизващи. Те има още кадри, но аз в архива съм запазил те и си казах, аз ще ги сложа. И даже тогава майче ти дадаха първа награда. Нали? Люлин, говориха го много. Изложбата свалиха ли? Свалиха на следващата, веднага след откриването и казаха, че обществото няма нужда от подобни изяви. Така беше у нея години. Социално. Тук е една вече комбинация малко по... Това е пастиш. Това е пастиш на една много известна картина. Това е... Тук пише Авела Арлот, но това е псевдонима, много добър български автор. От Варна е, работи в Германия реклама и прави много пастиши. Има Авела Арлот на сайта. Една наша много голяма приятелка, Галя Лушева, от Бургас, чудесен фотограф, който малко така със здравието позакъса и нямаше възможност, но това също голям майстор беше на ателиерната. Това е снимано в тях, тя от Бургас, в двора имаше едно чудесно ателие. Това е един грък, беше преди 2 години, характерна гръцка фотография, ситуационна. Преди много години имаше изложба на този американец. Един така, доста отдалечена от същността, но близък до Ансел Адамс. Той работи стил Ансел Адамс. И пейзажите му са, всичко това е ръчно копирано и ръчно разписано. Тези фотографии няма да ви представя. Това е Джон Ловенстайн. Той е физик. И като го разпределят на работа, не го разпределят, той си търси работа и отива в едно училище в Чикаго, в краен квартал с чернокожи, цветнокожи и в продължение на няколко години по-малко си вади камерата, по-малко ги приучава да свикнат с него и прави една много силна серия. Сега той вече е в Европа и създаде една много известна агенция НООР в Холандия. Мисля, че някой от България му беше на workshop. Антония Маринова е един много успел експеримент. Това беше нейната дипломна работа на нейни приятелки в среда снимани на Пентакон 6 с един филм с ужасно преминала годност. Целият филм стана на дупки, защото вие може би знаете някой от вас, че филма този има желатин и като остарей едни микроорганизми го изяждат. Желатина е сладък и остават следи, които аз тук почистих. И това е една наша възпитаница. Нейният съпруг, вероятно ви, не знам дали преподава, Касапян по рисуване, професора. Тя завърши графичен дизайн и за дипломирането я накарах да направи пастиши
Това е пастиш на холандски натюрморти. Но да ги направи не само като копия, а да ги подчини на принципа на създаването на натюрморта. Аз във времето имам докторантура, която е на тема натюрморта. И сега само за този натюрморт мога да ви говоря много. Нали? Защо има лимон? Нищо не е случайно. Има лимон, защото живота понякога е кисел. Нали? А в същото време може да бъде сладък, но живота има край. Както мидата, която морето изхвърля, така и живота в един момент завършва. Затова е мидата. Затова е, нали? А в същото време това и това са символи на разкоша, на желанието да имаш. Нали? Това са съдови богати. Богати съдови, тук е една драперия за фон. Там е същото. Тук, тъй като има, просто съм изкушен да ви кажа няколко думи, ето вижте пак. Натюрморт класически, изграден в триъгълна композиция. Най-горе в натюрморта са най-нежните цветя, най-красивите. Надолу вече излизат нещата, които са малотрайни и неважни. Ето, някакви паднали баберици, една увяхнала роза и отново мидите, символ на краткостта на живота. В един натюрморт трябва да има философия, а не да снимайте си и предмети по приложна и рекламна. Но ако трябва да снимате натюрморт, той има логика вътрешна. Той има слоеви. Първи, втори и трети. Най-горе е възвишеното, долу е земното. Аз завърших. Ето Иван Антонов, любимия пловдивски автор. И когато ви говорих за хората и за времето, кога ви ще видите или ще си представите, че Пловдив имало един турчин или циганин, който по цял ден свирише на този инструмент? Тимбали. Тимбали. Кое? Тимбали. Тимбали, да. Перкусии. Ето вижте. Но не е обикновено. Състоянието и тази звезда отгоре е абсолютен парадокс. И само една звезда. Това е много добро. Не знам дали сте го видяли. Отблизо. Невероятно добро. Вероятно е абитуриент. Бащата дялото го целува, но вижте тук двете очишки. Погледна. Невероятно. Тоест, дали е завист, дали е интерес. Тук ще ви цитирам и ще завърша на Диана Арбус съждението за фотографията. Известно не е мое. Фотографията е тайна за една тайна. Колкото повече влизаш в нея, толкова повече тя нещо се затваря. Нали? И ако няма в една фотография неясно, ако няма момент, който ти да се зачудиш защо е така, тя става на Ролан Барт, лунарната фотография. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Ако имате някакви въпроси, мога да отговоря с удоволствие, както и за техниката,